да знаете... Здравейте хората, аз съм Наско ТВ, вие сме Митко Божев. Не ме прекъсвай. Алекс Базака, И Алекс да. Бързака. Това е моя 26 епизод. Аз вече не се казвам Митко Божев, а Митко би на английски, защото Митко Божев на български... Не, готино звучи, ама на български. Всичко го пише на английски. Да, махна ми... Ти сърца. Да. Ти сърца маха. 2. Ти смаха. Тук се възстанови. Вижте. Ти смотри ли си? Не съм. Аз викам да има да повече. Алекс, аз ще... Моля да си взема нещо на заем силно. Алекс, Защото аз нямам може ли само да да е. изяснем пръчки? Нямам. Защото само два дървени меча имам. Аз че имаш. Нямам. Големата панар. Тирай си телефона. Може тогава да си взема едно дърво. Значи и Алекс, чакай. И Алекс Хекс също е с нас, но той не играе. Чакай, че не стартиране, да. Да, Ох, стартиране. спрях на пазо, че Наско не спира да вика. Да, Наско, престани да викаш. Аз още... Това на ковални ли са? Да. Колко са? Значко, направих един стак и ми Да, даде... още един точка. Направих един и ми даде един стак. Какво направи? Направих един и ми даде един стак. Аз на това ти го казах. На мили. Да. Май. На Наско беше това. Аз тук си цъкам. За какво си го направил с такива? Скай. Айрон. Такива. Еми, я ти ми направи другите, да. Отволно. Ти си Ти задействал капана. Да. И сега как да Не, това излезна? не е капан, това е... Сега как да излезна? Еми... Там има ръчка, мамите, отстрани. Махни. Алекс, искам малко такова. Айде, излизай. Излизай. Ти сега го затвори. Излизай. Айде, излизай. Не става. Излизай. Аз ще влиза или с нещо. Еми, хора, то... Макар че само дървена килка имам. Аз направя. Ми тя дърво пак. Наблизо има ли дърва? Лоу. Ами, участва. Алекс, тя ми дърво. Тя ми дърво. Алекс, ти тук ще направи някакво време и сега не му влизна. Сега откъде си я влизна? Би трябвало да влизна. Мите, ти защо така направи? Някъде излизна. Йопчага. Бобе. Че си много зле. Вове! Много си зле. Йо, тук са едни и същи енчанти. Що съм зле? Защото ти си прекосил брега, който трябваше. Никакво по-огранична първочка. Да. Идвам, Алекс, идвам. Съм да не му влезна. Алекс ще се включва. Тук съм. Ето го, Митко. Айде, Мите, бабе, зад оградата, бе. Къде отиваш сега, бе? Ще прескачам. Айде, скачай. Брейкинг 1, брейкинг. Айде, бе, какво правиш? Отивам в мината. Брейкинг 1. Добре. Ама натам не е мина. Тук има една хубава мина. Добре. Ами откъде е влезна? Ами, Мите, ти знаеш, че къде е мината ми? Алекс, ще ти взема малко дърво. Не знам къде е влезна. Алекс, може ли да взема малко дърво? Често да. Как да има вратичка? Това е много тъпо. Наско, престани да викаш. Не е хубаво. Не е тъпо. Не е хубаво. Откъде да влезна? Мите, има си видях плачка. вратичката. Видях я. То чака на другия край. И Алекс, връщам ти. И пропада. Връщам ти, Алекс. Кой ма удра? Съжа. Алекс, може би не. Никъде не те удря. Наближавам вратичката. На вратичката съм. Защо си шапса? Знаете ли аз какво ще правя сега? Shadow Neo или Neo Shadow, как беше? Neon Shadow Baby. Мите, кой иска да ходим? Пада. Аз имам. Аз имам само дървен меч. И аз имам само дървен меч. Знаеш ли колко ми пука, бе? Ще пога един. Мите, чакай да ти подаря една енчантната брадва. Да, ти отлизи, бе! Подари ми я. Ще я изгуба. Подари ми я, Наско. Аз искам, а ще я изгуба. Наско, подари ми я. Аз имам... Ще я Ти изгуба. ме би. Подари ми я. Искам и аз само да ще я изгуба. Значи Sugar Cane. Оле, Наско, много ти лаги. Така ли? Да. Ще е много готино. Наско. Насчи би. Моля те, дай ми брадвата, дето говори. Кой ми слуша Фадо? Тук е Наско, аз не съм Фада, дай ми го. Ма и аз искам. Алекс, Мите, чакай, Алекс, искам кои пигмени. Аз съм за теб точно. Алекс, тряхни той човек. Аз нямам този човек. Заповядай, За вземи я.
Колко е тъмно. Не, мерси. И за какво си енчантнал стон? Що така? Окей. Първо съм взимам някаква силна. Не знам, не съм аз. Алекс, пристани, бе! Да дах сега на меч. Алекс, имаш ли някаква кожа? Сега на меч енчантнат. Алекс, имаш ли кожи? Да направим такова. Не, Наско, остави ги тези неща в честа. Така много бързо ми се за тебе. Да, в този чест. Така. Мите, виж какво е брато има. Добре, по-тихо да. Енчантната. Не, бе. Това имаш! Стон е енчантната. Инчантна си стол! Не, бе. Мите, бе. Много си тъпо, бе. Ако той изгори, аз ще му ги взема. Добре се. Алекс, ти си имаш възможда. Да, знам. Сега, Абе, кой ти пука? Стига си ма бил. Ма ни да бия! Аз съм... Огъната бие, човек. Ти тъпри си огъната бие. Добре дошли в Ада! Помахам. Що? Връщай в брадлото. Ман, не ми е пуснала да... И в мен не. Ако искаш ми виж... Къде бе? Виждам. Къде? Той къде е? Тя флъкнала насам, ето я. После ми я дава. Добре. Всъщност на Наско се дам, защото е на Наско. Не, дай я на него, аз не я подарих. Дай я на Митко. И аз съм червения шадо. Виж ма. Аз съм бъднах, виж ма. Виж ма. Ей, чакайте, вижте ма, аз съм на стълбите, дали наистина съм така. Чакай, аз ядвам в реалния живот. И аз. Аз съм вече в Аз съм в Ада. Аз мога си да стори мода. Стори мод. Аз не. Ма, тъпа. Чакай, че ми заби малко. Точно до някъде. Виж ме, Барзак, така ли съм? Не, ти си нормален човек. инвентар. Ти си Да, нормален човек си. Да, ма за какво съм червен? Що така? Е така. Чотки и лев ще се появи тези неща. Ма уби ма. Да те убия ли? Аз искам да те убия. Ма яс. Вече ми казва този меч. Аз вече го убих. Не си го убил. Убих го. Алекс го убих. Не си. Убих. Убих го. си сега, за си. Не е вярно, те убих един път. Ей сега. Да. Той ти си легна. Алекс Барзак уби Алекс Секс. Ей! Толкова ли Аз се познака пусна го по къста? вахчето. И аз чудя как да го кръста. Ама където? Силно от другия край. Да. Искам да го пробвам. Пробвай го, не е много бързо. Дали си го правил? Не съм. За всеки случай искам да го пробвам. Пази са! Има някой измерен като някой дебил. Абе, какво пак бе! Ще си вика, бе. Бе, сега ще не знам. Айде, стига, остави ми влак, ще намира. Бе, 10 минута. Покачвам само дървена кирка. И аз чак минута. С дамантина кирка. Аз с дамантина. Аз дървена. Аз с дамантина кирка се кръса даманти. Алекс, Да. имаш ли айрон в чест? Оля, Не, сте худо, има аз тези нямам малко. човек. Аз имаш ли къща някой човек? Аз имам О, 16. аз ще направя този човек. Ама нямам ключки. Кирката колко ден взима? Аз се изкачвам. Съжалявам, че не говоря толкова с него, ама... Не знам защо влезах изобщо. Алекс, тук трябва да направиш картония. Ще ги направя. Ах! Верно, че аз не съм. Алекс! Алекс, Алекс. Не съм Алекс. Аз съм Наско. Аз съм Алекс. Да, бе. Как лъжичи? Аз съм Алекс. Лъжици. Аз съм Алекс Барзака, представи си. О, кравите са пораснали. Не дай ги бивай. Крави. Почва бой! Шигувам се. Алекс, едно че е пораснала. Оля, трябва да ползва това човек. Ето за дърво. Алекс, искам да ти видя плащето на където. Кой иска заедно да се возим? Не може. Къде? На влак! То не може. То не може втори мод да се вози заедно. Какъв той е мод, бе? А? Какъв той е мод? Втори мод. Ма какво е това? Вау, тук си има и към къщата врата. Да, съжалявам за то. Я шум. И аз съжалявам, просто бащата на Митко
Влиза. Ей! Да. Това го напазва, защото това ти шумеше с мотора. Аз съм пън, май. Аз чух, аз съм пън. И аз така. Или аз съм Ще тъп. спра клипа за малко. Аз чух. Ще се видим, когато събера малко повече кората. И Оля, спим вече, бе. като голд, като даймонд. Наско, къде е една твоята ми? Не мога да ми кажеш. Айде вече спим. Няма пък. Защо защо? Що? Ще ми вземеш голда. Не, няма че го взема. Айде спим, де. Ще спим ли? Ами не. Аз съм в минута. И аз му го съм в мината. Ами яде. Айде, Алек. Кой ти пречи? Ами ние двамата дойда, айде пак няма да спим. О, има някакви крани. Кой ме? Ти бе. Алекс, не ги убивай. Ако си от теб карти ми. Алекс Хек с малко А. Алекс Хек с малко А. Алекс. Добре, не е толкова. Голяма излагация си. Защо, бе? Не знаеш български. По-точно английски. Мала бута, дядя бута, лара бута, зеза и пропусна Айрон. Аз пък се гусаре. Алекс, погледни. Събуди са. То пропуска Айрон, събери ми го да ми направи. И на мен, бе. Аз си направя резервен сет. Аз си направя един сет, ще ми бъде резервен. Не е толкова смешно. Кой ми се правиш? Как ме лагаш? Аз не искам да ми е смешно. Аз съм просто. Аз тук слушам музика. Всички не чуват. То па. Нищо не се чува. Новият тъп това. Ето това. Наско ли искаш да го направим? Не, аз да го направя. Мъкнал е. Много тъпо. Не, бе. Рада си. Откъде има? Йо, Алекс, къщата ти е много тъмна. Що ми е тъмно? Нали? Отивай. Ще мога студено. Ако искаш се Тя е много опали. студена къща. Тя сложи един Бе. климатик. Да! Аз ти взем мами. Не, бе. Ако Стига! торчовете. Ако има Не торчове. съм ти взела нищо. Виж, имам си моите си неща. Добре. Аз ще проверя за торчове някъде. Айде, престани. Няма толкова аз проверя. Има един. Един тон. Пак е нещо. Идвате ли да спим Не. нас кубас? Аз не идвам. Аз търся Ама диманчи. защо не идвате? Защо търся диманчи? Оля, ще ти взема пръчките. И аз също търся диаманти. Аз пък ще ти взема цялото дърво. Стига! Има дърво, бе! Да има дърво. Абе, за какво ми търсите в частта? Само две дърво ще взема, бе. Добре. Да ще правя факли. Има горе, виж! Стига, бе, няма да ми вземете дървото. Добре. Стей. Колко факли? Колко такова имам вече? Имаш ли кол някъде? Не, няма, остави го. Колала. Ти нямаш никакъв кол, бе. Да. Вече имам 25 торчове. Има, бе. И само две пушки от теб съм взела, на факла от теб, потош торч и две дърво. Да, нищо. Айде да спим, де. Защо? Да мога да спа. С диаманти. И аз. Макар че няма как да стам кирка. Даже. Офа, аз искам да свършам клипа. Аз ще чупа това енчайник тейбъл без Добре, кирка. хора, това ще Без бъде кирка. всичко. Добре, това ще бъде... Не! Моля те! Малко зор ще видам. Стига, моля